Здравейте, ученици! Днес ще направим една вълнуваща виртуална разходка до Велико Търново, за да посетим мястото, където се роди съвременна България – музей, възраждане и учредително събрание. Тази величествена сграда, известна като Конака, е построена през 1836 година от големия майстор Кольо Фичето. Първоначално е била административен център, но съдбата й е отредила много по-значима роля. След освобождението, в периода от февруари до април 1879 година, именно тук се провежда учредителното събрание, първият ни парламент след 5 века чуждо владичество. В него участват 229 народни представители. Те пристигат от всички краища на страната с една обща цел – да положат основите на свободна България. На 16 април 1879 година те приемат Търновската конституция. Тя е била една от най-прогресивните и демократични в цяла Европа за своето време, давайки широки права на гражданите. Днес в музея можете да видите уникални експозиции, посветени на борбите за национално освобождение. Тук се съхраняват личните вещи на революционери, които са дали живота си за свободата ни. Най-впечатляваща е залата на учредителното събрание. В нея всеки детайл е възстановен така, че да усетите духа на онези паметни дни, в които се е решавала съдбата на нацията. Знаете ли, че първите депутати са спорели толкова разпалено, че шумът се е чувал чак до реката Янтра? А ако вие бяхте там, кой закон бихте предложили първо? Очаквам вашите идеи в коментарите.